Веднъж учениците попитали учителя: дълго ли ще чакаме промяната към по-добро? Учителят помислил малко и отвърнал: ако чакате, ще е дълго. Добро утро в Пътеки! Днес ще се опитаме да разберем късно ли е да поемем по нов път и да изоставим лошите си навици, за да живеем нов и качествен живот. Това ще ни разкажат Албена и Павел Благеви. Те са българско семейство, което живее в Америка. Успяхме ден преди полета им за щатите да ги поканим при нас, за да разкрият тайната на късната и прекрасна промяна в здравето, навиците и живота им въобще. Албена Атанасова в рубриката си «Йога, познание и начин на живот» ще ни даде също добри съвети за една качествена промяна. Петя Штифлер, каквото и да ни сготви за закуска, ще е хем вкусно, хем здравословно, а пътуването ще е до свещената планина Фуджи в Япония. Добро утро от мен! Храненето с растителни продукти е изключително здравословно. С днешните бързи, лесни и изключително свежи веган ягодови бонбони ще поглезете близките си и себе си, без да ви липсват млечни или животински продукти. Да ви е сладко! Веган ягодови бонбони. Формите и лешниците се накисват от вечерта във вода. Всички продукти без ягодите се пюрират много добре. Отстраняват се дръжките, ягодите се измиват и подсушават. С лъжица се взема малко от сместа, колкото голям орех, и се оформя топче. Сплесква се напитка, в средата се поставя ягода, затваря се и се оформя на бомбон. Овалват се в кокосови стъргутини. Сервират се веднага или се съхраняват в хладилник. Семейство Албена и Павел Благеви са заедно вече 31 години. С двете си дъщери заминават за щатите, където се установяват и живеят там до днес. Павел има инженерно образование от Лесотехническия университет в София и бакалавър по химия от щатите. Албена е инженер-химик и кандидат на науките в България, а в щатите завършва магистратура за менажиране на проекти. Двамата имат успешни кариери повече от 28 години в една от най-големите компании в САЩ. Павел е участвал в разработването на зелена технология, а последният проект е воден от Албена и спечелва най-голямата корпоративна награда. Двете им дъщери завършват образованието си в щатите, съответно в Йел и Уортън Бизнес. Преди две години Албена и Павел се пенсионират и вече живеят в Солт Лейк Сити. Там те с помощта на внуците си създават своя биозеленчукова и овощна градина. Преди година се завръщат в България, за да се погрижат за разклатеното си здраве. Павел успява да отслабне 60 кг и да изхвърли всички лекарства, които в САЩ е взимал. Албена да стабилизира своето здраве. И двамата се обръщат изцяло към здравословното хранене и следват стриктно програмата на известен наш лекар. Днес семейство Благеви се радват на положителни здравни промени и се отправят към Килиманджаро. Днес наши гости са Албена и Павел Благеви, които успяхме да поканим само ден преди полета им за щатите. Добре дошли при нас. Благодарим. Благодаря, че ни поканихте. Много се радваме да бъдем тук. И ние се радваме, че успяхте да дойдете. Много съм впечатлена от промените, които сте направили тук в родината си. А всъщност живеете в щатите. От колко години живеете там? Ами от много години живееме. Вече 31 година сме в щатите, от които повечето време прекарахме в Миннесота, Уисконсин, и от няколко години сме в Юта, където живее една от дъщерите ни с семейството си. Какво научихте от живота си там, в положителен и в по-отрицателен, така да се каже, план? Ами да не се отказва човек от нищо и да не мисли, че нещата са приключили в някакъв момент. Отиваш там, започваш живота от начало,
и както всички казват, с два куфера и хората са позитивни, но и ти ако си позитивен, ако ги оценяваш и те те и оценяват. Те ти връщат също. Абсолютно, абсолютно. Отнасяй се с хората, както очакваш към теб да се отнасят. Не губи кураж, нали? Това е много... Обграждаш се с позитивни хора, намирай хора около... Трудно решение ли беше да емигрирате в Щатите? Това е било преди доста години. Много трудно решение беше. Млади бяхме на 30 и няколко години с две деца вече родени тук. И сега от сегашна гледна точка, като гледам назад, си казвам какво сме мислили, как сме решили. Но бяхме смели и искахме по-добри възможности за нас, но най-вече за децата си. И бяхме готови да се борим за това. А в отрицателен аспект начина на живот в Щатите, можете ли да откроите нещо, което не ви допада? Ами аз ще започна. Добре. Първо, то винаги има и положителна и отрицателна страна. Това, което е положителното, беше възможностите, които има там. Ако работиш много и ти се отплащат много добре и успяваш да построиш. Но отрицателните неща са, че от много работа, от много-много напрежение, особено за емигранти, остава много по-малко време за семейство, а камо ли вече за себе си. И винаги е на цената на нещо. Така че успехът да се постигне е възможно, но е с висока цена. Ами това, което казва, че в Щатите, ако отидеш за работа, там е най-добре. Създава ти наистина всички условия. Но тук за по-спокоен живот с приятели и това. Примерно, в Щатите рождени дни, това ние празнуваме само петък вечерта и събота вечерта. Това е. Когато дойдохме тук, ни канят на имен ден. И ние казваме, кога ще го празнувате. И те казват, вторник. Викам, как вторник, ние сме на работа на другия ден. О, не казва, ние си празнуваме всичко. Да. Много е по-човешко общуването. Разликата е голяма. За нас, интересно да. Е. Какво ми накара да се върнете в България? Вие сте от септември 2020 година в България. Да, ами аз ще започна пак. То беше един процес, така, за една-две години се оформиха нещата. Преди не сме мислили, въпреки че винаги човек, нали, като спряхме да работим, пенсионираме, се знаеме, че е друга фаза в живота, но не сме мислили дали ще се връщаме. Мислихме, че ще сме винаги около нашите деца, внуци, така по-близко. Но всъщност, когато отидахме по-близко, се оказа, че животът е друг, те имат повече работа и задължение, много по-малко време за нас и ние останахме извън с много свободно време. И по-ни се искаше да го прекарваме това свободно време с нашите приятели, роднини, които имаме тук. Да се върнете тука, към корена. Към родно. Родно да. Почна много да ни влече. И така започна процеса и не беше изведнъж решението. И след толкова време връщане, имаше ли промяна това, което видяхте в България? За мен промяната е много позитивна. Ние сравняваме нещата от преди 30 години. Така че определено хората са вижливи. Вчера, дето веля дъжд, една кола мина, изпръскаме, човека спря и ми се извини. Нали? Наистина, нали, други намаляват. За мен много неща има хубави. Хората са вежливи, да. Кога човек разбира, че не е това пътя, по който върви? Ами според мен това също не става изведнъж, е постепенно. И ако се сблъскаш един път, два пъти, три пъти, нали, както казват, какво е лудост да правиш едно и също, а да очакваш различен резултат. И така че това не е изведнъж прозрение или нещо подобно, но се наслагват нещата. И почва човек да, ако, нали, го има вътре в себе си, да се чуди и да мисли по-дълбоко, нали, има време за промяна, кога може да направи, късно ли е. Никога не е късно. И когато имаш духа, имаш физическата възможност, тогава, като се насложат нещата, и трябва смелост също и подкрепа. И ние друго... Вие се допълвате всъщност. Допълваме се и се подкрепяме. За добро, за зло правиме решения. И така понатрупаха се някои неща и ние казахме, абе защо не? Нали, можеме, имаме желание и винаги е по-добре да промениш нещо, отколкото да седиш и да мърмориш или да седиш и да се чудиш какво би станало. А какво се чува най-напред? Гласът на разума или този на сърцето? Вие кое чувате първо? Памет, ами да? Ние тръгнахме с разума, по принцип. Първоначално ти си в Щатите, ти работиш, това е бизнес.
разум. Да. Обаче постепенно виждаш, че това не е достатъчно. За да имаш радост в живота, това са емоциите, които там ти липсват. И в началото ние живеехме главно за децата. Всичко беше за децата. И когато някой ме пита как е минал живота ми или как върви живота ми в момента, аз непрекъснато говоря и давам примери за успеха на децата. И дори говорих с психолог, който каза, измервай живота си спрямо ти какво си постигнал. Не искам твоята история на живота да бъде децата. Примерно, те са били в Япония, ти се гордееш тях. Ти бил ли си в Япония? Не. Отиди в Япония. И това някак си ми отвори очите и каза, ето тя ми дава правото да бъда щастлив. Аз мога да опитвам неща, които никога не съм опитвал. Аз трябва да направя промяната. Не очаквай друг човек да се промени. Не могат децата да се променят. Ние искахме те да станат американци. Те станаха американци, което е малко по-отчуждено, от което, нали, в България както. Мене баба ми ме отгледала, аз имам прекрасни спомени. Аз мислех, че ще бъда най-добрия баба и дядо, ще бъдем на нашите внуци, но те си имат различен начин на живот. И вместо да съжаляваме и да се борим и да се измъчваме с това, решихме да го поемеме като лимон и лимонада. И си казахме... И аз само да допълня един, пак по някакво предаване по телевизията бях видял, един индиец и го интервюираха. И той вече на възраст човека, сигурно по-възрастен у нас, 70 и така. И го питаха за живота му и той каза, аз като бях млад, исках света да променя. Нали, революция, всичко ще променям света. Като станах на 30 и там колко, ожених се, нали, семейство направих, след това исках жена си да променя. Не става и това. И вече като, нали, децата дойдоха, исках децата да си променя. И това, нали, опитваш се докъде. И накрая, вика, на тия години само себе си можеш да промениш. Се съсредоточаваш върху себе си и това е едно от най-добрите нещата, които можеш да направиш. В крайна сметка, вие от септември сте в България. Не стана ясно защо в крайна сметка решихте да дойдете? Ами ние преди една година бяхме в България в клиника във Варна. Имахме много добри резултати и този път, септември, дойдохме специално за това, защото виждаме, че нещата се развиват по посока, в която се развиват и ставаме много по-активни. Може да правим много повече неща, които не сме мислили, изглеждаме и чувстваме се по-млади. Може се решихте да се промените начина на живот, абсолютно, начина на хранене с цел да се подмладите. Без да чакаме разрешение от децата или помощ от някой. Просто ние. Живота е в наши ръце. Ние сме отговорни да бъдем щастливи. И аз да допълня, ли, той ме изненада. Резултатите бяха толкова добри, че ние бяхме вдъхновени да продължиме и продължихме цялата година, връщайки се в щатите. Продължихме по правилния път на хранене и по режим, което никак не беше трудно в нашия случай. Двамата се подкрепяхме и видяхме прекрасни резултати и сме много доволни. Намирате ли разлика в храненето тук и в Америка? Ами, огромна е и аз ще кажа, че нали, в Америка ние свикнахме с храната там, но то не ни е родно. Докато когато се върнем в България, както родните банички, кифлички... Абе, баничките и кифличките ни пропукват. Колкото и да сме... Айде, айде, нали сме в нова диета? Да, няма кифли банички. Няма кифли банички, съгласен. От време на време. На зеленчук. От време на време. И те трябва да е специално с преживяване. Не така без да мислиш... Просто да, без нещо. Да мислиш просто такова, но като има... Отидахме до братовчетка ми на село и тя каза, бе, да ти направя един козунак, ама с най-голям... Ние викаме, не. Но накрая, като видяхме, наистина емоционално беше. Тя искаше да направи нещо за нас и един път сега на годината... Може да нямаше си позволите. Проблем. И си го запомнихме този козунак. Защото преживяването да отидеш с някой... Не само да ти сервира яденето, не самото участие, едно дъщеряни, като идва, ела при нас, дай да сготвим заедно. Ние в компанията, където работихме, имаме тимбилдинг, нали, правене на тим, да се сплотиме, да се опознаеме, като готвиме ядене. Отиваме на кабин, нали, на място и там почваме да готвим и всеки свърши някакво място на нещо. Преоткривате, да, на екипа. Да, трябва да им... Да, точно така е. Как заедно може всеки един да реже, друг да бърка, трети и накрая да излезе едно завършено ядене. Така че и с нейния козунак стана, ние влезехме участие в това семейно...
Да, да, и то става като преживяване. Което беше, да, много, а вече колко и вкусен беше, затова няма да говори. Добре, прекъсваме за малко да видим какво ни казват мъдрите по повод промяната и продължаваме нашия разговор. В живота си хората периодично се разпадат на парченца, а после отново ги сглобяват и се получава нова картина. След време разбираме, че можем да живеем едва когато престанем да мислим единствено за това, което обичаме и да започнем да мислим за това, което обича нас. Все пак добре е да се противопоставяме на съдбата и да я избираме, а не да плуваме по течението. Намирайки се в днешния ден, да не задраскваме всичко тягостно от вчерашния, защото точно в него понякога се крие отговор. По въпроса дали чашата е наполовина пълна или наполовина празна, нека знаем, че в чашата има вода. Нищо в природата не стои на едно място. Залезът сменя изгрева, а в сърцето на всеки човек е заложена някаква сила, която му помага да получи това, което иска. Тя не му дава покой, докато не стигне до края. Всичко е възможно, стига истински да желаеш това, към което си тръгнал. Учи ли се човек да бъде по-положителен и да вижда нещата в по-светли краски, след като е минал през изпитания според вас? Ми определено да. Когато, нали, това, което не те убие, те прави по-силен. Това, нали, да, също е. Когато аз се пенсионирах, имах, нали, накрая имаше празненство. И по време на празненството, нали, казах, не всички са били добри към мене. Които бяха добри, ми помогнаха да постигна много. Които бяха лоши, ме направиха по-силен. Така че това също е много, много важно. Човек мотивираш да не се... факторе. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. И това е някакси човек да продължава. Не можеш да гледаш около тебе хората и да казваш, трябва да се примеря, трябва нещата да са така както са. Защото примерите, които си има в живота, са съвсем различни. Нали? Ти също можеш да постигаш и положително. Добре, обаче е много по-лесно да сме негативни. Това и е да виждаме лошата страна. Как постигате това, да виждате хубавото, светлото и да искате да се променяте? Ами аз мисля, че сме имали склонност към това и може би, честно да кажа, и живота ни в България също ни е научил малко да имаме такъв подход, защото по наше време много неща не бяха възможни. И единият избор беше да седиш и да се оплакваш, че нищо не можеш да правиш. Другият избор беше, въпреки обстоятелствата, да се опитваш каквото може, както може да го направиш. И винаги сме се стремили към това, както в България на времето, така и в Щатите, така и сега. И да се заобиколявам, да се заобиколиме с хора, които са позитивни и гледат, гледат към нещата по позитивен начин и се опитват да направят най-доброто от това, което живота им предлага. Така че както отвътре ни идва според мене, така и от обстоятелствата, но и едно така свързване с хора, които имат подобен мироглед. Само да добавя нещо, че, нали, за това позитивното пак. С мой колега, нали, ние се оплакваме, ето на... Ние си представяхме нещата по един начин, те се оказват съвсем друг. Кво да правим, сякаш не за никъде. И той казва, не, погледи го от положителната страна. Вие сте си отгледали децата, дали сте им американския паспорт, дали сте им образование, оженихте. Те си имат деца, те си имат семейство, те са щастливи. По-добре така да бъде, отколкото те да са разведени, да искат вашата помощ. Сега вие може да бъдете щастливи, вие тръгнете по света, вие правете неща, защото сега е вашия момент. И с клиниката, както отидахме, това беше пък ни даде и физическата възможност. Ние се бяхме подготвили материално, от децата получихме едва ли не или от този психиатър моралната разрешително, тръгнете, но и физически човек, нали, трябва да тръгне. И това, че ето, аз, нали, имах изкуствено коляно, другото коляно щяха да ми го оперират. Подготвяме се, нали, за някакви по-големи походи. Изобщо... Да, разбрах, че да, сте да, планирали да, едно пътуване да, да, до Килиманджаро. Абсолютно, и, да. И това е малко естествено. В Щатите се смята, че, нали, след като спреш да работиш и на тия години, човек все още има много възможности и може да прави много неща, но си зависи от него, нали, да, колко е подготвен физически, морално, материално и така нататък. И... Това е много важно, защото в България, за съжаление, като че ли липсва тази култура на... След като децата вече са отгледани, по-възрастните от нас
просто се пускаме по течението и започваме да не очакваме нищо. А като че ли това може да бъде един от най-хубавите периоди в живота на човека? Абсолютно. Човек трябва да се концентрира на това, което може да постигне, това, което живота може да му даде, а не да съжалява за това, което ще... Нали, дори като се месихме, беше не какво ще загубим, а какво ще спечелим с новия начин на живота. И не е... Нали, животът е свършил, всичко е децата. Не е само децата. Ние също сме хора. Помогнали сме. От тук нататък за нас е възможност ние да бъдем нещо повече. Да бъдеш най-доброто, което можеш да бъдеш. Може и да има друг живот, но няма гаранция. Нали? Някак си... Аз мисля, че трябва да се обърне внимание също и на медиите, какво казват и как го говорят, защото в щатите това е като даденост. Има възможности, хората го правят и се рекламира, или как да кажа, знае се, че може. Докато ми се струва, че малко в България хората се фокусират на по-младите какво могат в момента, какво може да се направи, а за тази възраст, нашата трета възраст, като че ли права сте, че хората се... Да, отпускат се и нямат перспектива. Да, но като се гледат примери, в смисъл като се дават добри примери в чужбина, в България, на хора, които на наша възраст, нали, успяват да се реализират. Дори може и да искаш да работиш нещо, може да искаш да пътуваш, може да искаш да почнеш спорт или изкуство да се занимаваш. Ако има повече примери така с това... И хората да виждат и да могат да го правят също. Защото в щатите това го има. Но пак трябва да активно да се търси. Нали? Ако само гледаш телевизия и гледаш младите звезди по телевизията, нали, какво правят, не може да си като тях. Но ако търсиш примери, дали са филми, дали са публицистични предавания, могат да се намерят и това като рол модел. Нали? Създават и идеята и трябва да се положат усилия, но поне има... Именно това е целта на това предаване днес, защото ние отчитаме, че има необходимост да се пропагандира тази идея, че дори след като вече си пенсиониран, ти трябва да продължиш да живееш и да изследваш новия си живот. Аз само един пример да дам, че ние, понеже тенис много играем, децата бяха в спортна академия, булетиери, в смисъл тенис е голяма в нашия живот. И когато отидахме в Америка, това, което ми направи впечатление, че възрастни хора, примерно 70-80 години, ми той не ги знае много... Не, айде знае Роджер Федерер, ама примерно за българинят, нали, известни спортисти и това. Не сядат да говорят за тенис, но взима ракетата и отива да играе тенис. Да. И аз викам, ми правилно место да седиме на барчето и да философстваме кой какво кариера оцени, че някой е постигнал и това, което той е постигнал, да даде енергия и ти да направиш повече. А не да почнеш да му викаш, ах, бе, той това, бе, той се провали, той така, той така. Само приказки. Да се дигаме, точно да се позитивно нагоре да се изтегляме един друг. Извинявам се, аз само да допълня още едно нещо, но искам да кажа, че и в България, според мен, от нашата среда познати, нали, на наша възраст, приятели и роднини, ще кажа, че 50% може би са в едната категория, където вече всичко е само за деца, внуци, нали, нищо не ни е останало, това беше. А има друга част, айде да не е 50%, но има друга част, които имат стремежите и някои почват точно това да мислят и да правят, да се организират, да имат свободата, да пътуват, да имат физическата... Така че има според мен и... Той духа е важен. Да. Всъщност пак стигаме до духа и как човек се чувства. Може да си на 60-70 години, но духът и да бъде млад. Ще споделите ли на нашите зрители вашите 5 най-важни причини, които са ви мотивирали да поемете по нов, по-щастлив път на живота? Добре. Първата причина и може би най-важна беше, че се успокоихме до известна степен, че вече на тази възраст бяхме отгледали деца, помогнали да си постигнат, нали, тяхното образование, вече са оженени и така нататък. И това задължение беше... приключило, така. И това ни позволи да се обърнем малко към себе си. И какво искаме ние от живота? Това не стана веднага, нали? Отне ни известно време, това превключване. Ние какво искаме? Ние сме забравили от 40 години, не се сещаме. Това беше мотивацията и първото. Второто беше, че наистина вече граждани на света, нали? То е
И не е лесно, но е възможно. Да не се чувстваме само, че трябва да седиме на едно место или само едно нещо да правиме. Наистина да го изпълниме това нещо и как да го направим. И така решихме да си споделяме времето между щатите и България. Третото беше физическа трансформация. Нали? Най-важното беше за Павел, нали? той го сподели. Но и за мен никак не беше безполезно да сваля известно количество килограми и да се почувствам по-сигурна. И да, наистина да си мисля за катерене на Килиманджаро, за Ел Камино и така нататък. Това беше, нали, физически... Твоята мотивация. Моята мотивация. Нали, много интересно стана пак за това Килиманджаро, че всъщност, нали, хората казват, обгражда се с позитивни хора. Ами как да ги търсят тия хора? Нали, не е така лесно. Примерно, ако играеш тенис, ти винаги искаш да играеш срещу по-добър играч, защото може да се подобриш. Но по-добър играч гледа да играе срещу по-добър играч. Така че ние сега на Фейсбук, понеже сложихме снимки след тези промени, наши много близки приятели, с които на времето бяхме близки, те са малко по-млади, ходят, пътуват, но аз като напълнях колената и спряхме да пътуваме. И те се обадиха и казаха, организираме пътуване до Килиманджаро, искате ли да дойдете? И ние казваме, ние не сме сигурни, че ще издържиме. Вие щом сте издържали при това, значи го нямате... Гоятуване толкова, да, както изглеждате. И те бяха позитивните и ни окоръжиха и викаме, ето аз не тръгнах с лупа да търся кой ще ни гледа позитивно. Не, хората го виждат и оценяват промяната, която си направил в живота и те също искат да се заобиколят хора, от които са... От положителни хора. Точно така, един друг да са положителни и да си помагаме. Изключително много ви благодаря. Беше ми много приятно. Надявам се и на зрителите да бъде полезен разговора с вас. И ви пожелавам весело изкачване на Килиманджаро и нови сили и енергия по пътеките, които ви предстоят. Благодарим много. Да видим рубриката на Албена Атанасова «Йога, познание и начин на живот». Добро утро и от мен. Днес темата, която сме ви подготвили, разказва за пътят на сърцето или пътят на индийският духовен учител Шри Чинмой. Като духовен водач, той се застъпва за световният мир и хармония чрез безусловна любов, отдаденост и служене. Той бил надарен писател, поет и музикант, който учил, че човешките същества могат да достигнат по-големи духовни висоти чрез творчески занимания и спортни дейности. За живота на Шри Чинмой ще научим от неговата ученичка Виолета Ангелова, която практикува медитация по методите на духовният учител от 9 години. Здравейте! Казвам се Виолета и се научих да медитирам преди около 10 години по методите на духовния учител Шри Чинмой. Благодарение на медитацията започнах да откривам една непознаваема преди това част от мен самата и най-красивото е, че в годините практика продължавам да откривам още нови и непознати неща за себе си. Вярвам, че духовността може да бъде част от живота на всеки търсещ човек днес, без да се налага уединение в пещера или някой манастир. Ярък пример за това е духовният път на моя учител. В най-дълбоките си медитации в Индия, Шри Чинмой започва силно да чувства мисията на своя живот. Усеща, че трябва да помага и служи на хората на Запад, които не са запознати с вътрешните практики на Изтока. На 13 април се навършват 57 години, откакто той започва своята мисия, и днес ще ви разкажа за неговата история. Роден е на 27 август 1931 година в село Шакпура, източен Бенгал. Шри Чинмой остава сирак на 12 годишна възраст и не след дълго е приет в ашрама на един от най-стъкнатите йоги в Индия – Шри Аурубиндо в Пондичери, заедно със своите 7 братя и сестри. Животът му в духовната общност включва редовна медитация, достигаща до 8 часа дневно, писане на поезия и есета, безсебично служене и спортни занимания. Той е един от малцината, на които е позволено да медитират в стаята на Шри Аурубиндо и още в началото Шри Чинмой има дълбоки духовни преживявания и достига пълно осъзнаване. Шри Чинмой пристига в Ню-Йорк на 13 април 1964 година.
Той работи като младши консулски помощник в паспортен и визов отдел на Индийското генерално консулство в Нью-Йорк до юни 1967 година. Води активен живот, демонстрирайки по най-жив начин, че духовността не е бягство от света, а средство за неговото преобразяване. Написал е над 1600 книги, които включват пиеси, поеми, приказки, есета, коментари и отговори на въпроси за духовността. Сътворил е над 140 000 представени на изложби мистични картини, а неговите рисунки на души птици наброяват милиони. Той е композирал и над 23 000 духовни песни. Изпълнявал е музикалните си композиции на редици инструменти в над 700 концерта, посветени на мира в страни от целия свят, включително и в България през март 2000 година и януари 2007. Шри Чинмой основава над 150 центъра за медитация по целия свят и е духовен водач на хиляди ученици. Чрез медитация върху духовното сърце той учи, че търсещият може да разкрие собственото си вътрешно богатство от мир, радост, светлина и любов. Пътят на сърцето, според него, е най-простия път към бърз духовен напредък. За Шри Чинмой ролята на духовния учител е да помогне на търсещия да живее така, че тези вътрешни богатства да просветляват живота му. Учениците на Шри Чинмой идват от всички култури и религиозни среди, за да практикуват медитация и духовна дисциплина под неговото ръководство. До 2007 година, преди да напусне физическото си тяло, той приема всеки ученик на индивидуална основа, лично или като се концентрира на снимка на този човек. Шри Чинмой се ангажира лично с всеки свой ученик и когато приема някого, той поема цялата отговорност за вътрешния му напредък. Неговите последователи откриват, че вътрешната връзка с учителя е по-силна от физическата раздяла. Съгласно индийската традиция, Шри Чинмой не търси заплащане за своето духовно водачество, нито за своите многобройни лекции, концерти и публични медитации. Неговата единствена такса е искреният вътрешен плач на търсещия. Шри Чинмой говори за своя път като за златна лодка, а учениците си като за пътници в лодката. Той е поел пълна отговорност да отведе всеки един пътник до златните брегове на вечно надминаващото се отвъдно. За да имаме свят на разбирателство и мир, трябва първо да започнем със себе си. Когато човек има повече мир, светлина и радост, тогава цялото човечество ще живее по-хармонично. Следвайки примера на нашия учител, тази цел може да бъде постигната по многобройни начини. Изкуство, поезия, музика, спорт, медитация и благотворителност. Всички курсове, които организираме, винаги са се предлагали и ще се предлагат безплатно. Или както казваш, Шри Чинмой, всяко нещо, което си заслужава да имаш, си заслужава и да го споделиш. Цял живот той ежедневно 365 дни всяка година работи неуморно и безсебично над 16 часа на ден за каузата на вътрешния мир в човека и външния мир в света. И всичко започва от паметната дата 13 април 1964 година и продължава до ден днешен от неговите ученици и приятели на високо равнище. Благодаря много на Виолета Ангелова за вдъхновяващият разказ, посветен на живота на духовният учител Шри Чинмой. Не пропускайте да гледате и следващата неделя, когато ще продължим да вървим по пътят на сърцето, посветен на ученията на духовният учител. Довиждане! Днес благодарение на нашите гости видяхме, че дори в пенсионна възраст човек може да промени посоката и да се радва на добро здраве и прекрасни преживявания. Сега е време да ви покажем как една млада майка е написала и издала книга за деца и родители с прекрасни приказки, които носят доста житейски поуки и помагат на децата да растат
откривайки своите добродетели. Да видим Николаела Иванова и кои са Преструвчо, Сивчо и Ришко от нейните прегръдки от Африка. Писането за мен винаги е било удоволствие, но конкретно детски приказки започнах да пиша, когато дъщеря ми беше по-мъничка и имаше период от време, в който трудно откривах такива книжки, каквито исках да я чета. Да бъдат едновременно и смислени, и достатъчно увлекателни и интересни за детето. Така се роди идеята сама да ги съчинявам. Основното за мен тогава беше, а и сега е, да повдигам важни теми по лесен за възприемане от децата начин. Когато пиша приказка, аз винаги изхождам от това върху какво бих искала да провокирам децата да поразсъждават, а след това и силно се надявам да обсъдят с родителите си. Защото един от стремежите ми е приказките ми да спомогнат за изграждането на още по-силна връзка и близост в отношенията дете-родител. Надявам се родителите да използват моите приказки като добра отправна точка за провеждане на истински смислени разговори с децата си. Децата дават насоки какво да се пише, но аз по-скоро се опитвам да ги изпреварвам в някои теми. Преди още да са се сблъскали с тях, те вече да са прочели или пък слушали приказка за това и да бъдат по-подготвени. Приказката за Щраусчето Бети носи посланието децата да се приемат такива, каквито са, като насочват вниманието си към всички хубави черти, които притежават. Действията и личният пример са изключително важни за израстването на едно дете, но в никакъв случай не трябва да подценяваме и словото, думите, с които то расте. Дела и думи трябва да вървят ръка за ръка, защото са неразривно свързани. Тази за крокодила Преструвчо ще ги научи да не се доверяват на всеки и да бъдат предпазливи. А думите крият огромна сила, която е добре да използваме, за да ни помогнат да формираме едни щастливи личности, които умеят да отстояват себе си. Слънчето Сивчо ще им покаже как да бъдеш добър, не означава да позволяваш на другите да злоупотребяват с добрината ти. Всеки има в главата си кънтящи думи от детството си, изречени от негови близки. Хубаво е да направим така, че след време, когато децата ни се сещат за нашите, те да предизвикват от тях мил спомен и усмивка. Конят Пръх и камилата Сафи ще им покажат добре ли е да си високомерен и колко важно е отношението към другия. За мен винаги е много интересно и вълнуващо, когато получавам обратна връзка от децата, когато споделят с мен коя има любимата приказка или кой има любимият герой. Аргументите за това, защо избират, например, определен герой като техен любим, понякога са доста интересни, но обратната връзка винаги е ценна за мен и много вълнуваща. Жирафчето Ришко ще ги научи да не обръщат внимание на подигравки, както и на това, че истинските приятели винаги ще те подкрепят в труден момент. Не спирам да пиша нови приказки. Кураж и мотивация за това толкова скоро след първата да помислим за издаването на втора ни даде интересът, който Прегръдки от Африка предизвика. Втората книга се казва Прегръдки от морето, приказки с поука. И темите, които повдигам в нея, разбира се, са други, но с оглед на времето, в което живеем, бих споменала само една. В нея една морска звездичка ще ни покаже как дори след най-лошите дни следват хубави. Надявам се да се срещнем в страниците на моите книги, където ще очаквам децата с обич, с грижа и с желание за това времето прекарано с текстовете ми
да бъде истински интересно за тях, но и много полезно. Има места, които когато посетим наистина ни променят. Днес нашето пътуване ще бъде до страната на изгряващото слънце. Да видим планината Фуджи и защо за японците е важно да я изкачват нощем. Вероятно, за да посрещат слънцето първи. Свещената за японците планина Фуджи е най-известният символ на Япония. Тя е център на седмия по големина остров Хоншу. Със своята височина от 3776 метра, угасналият вулкан е най-високият връх в страната. Последното изригване на вулкана е било преди близо 400 години. Много митове и легенди са свързани с планината Фуджи. Наричат я още Фуджисан. Навярно, заради почти съвършенната и форма на вулканичен конус, който излъчва могъщество и непристъпност. При ясно време, върхът може да се види от столицата Токио. Наречен е на будистката богиня на огъня Фучи и е свещената планина на шинтоистката богиня Сенген Сама, чието светилище се намира на върха. Това е най-свещената от трите свещени японски планини. Всяко лято хиляди поклонници и туристи изкачват върха, повечето от които избират да направят това през нощта, за да могат да се насладят на изгрева на слънцето от върха. Изкачването на всяващият респект Фуджи определено е едно от най-големите предизвикателства, които Япония може да предложи. За японците е въпрос на чест. Човек, изкачил веднъж връх Фуджи, е мъдрец, казват японците. В миналото е било забранено Фуджи да бъде изкачван от жени, тъй като се е смятало, че богинята на планината щяла да ревнува. Най-удачното време за посещение е зимата, когато планината е облечена в бяло и заради ясното време върхът може да се види от голямо разстояние. Юли и август са по-подходящи за изкачване на вулкана. Дори през тези месеци, когато в Токио е около 40 градуса, на високите склонове на Фуджи е под нулата и е необходимо изключително добра екипировка. Изкачването може да стане по няколко маршрута. Класическият маршрут започва след обед на първия ден, като се нощува в заслон под ръба на кратера. На следващия ден по изгрев слънце може да се стигне до самия кратер и да се направи обиколка около него. Съществува обичай, според който туристите изпращат от върха на Фуджи картички до своите близки, но пощенската станция там работи само в разгара на туристическия сезон. На северния склон на върха се намира очарователната местност на петте езера на Фуджи. Те са се образували в ниски места, преградени от потоци лава. Множество жители на Токио използват тази местност, намираща се на височина между 700 и 900 метра, като място за почивка. Въпреки че край бреговете на езерата има игрище за голф и увеселителен парк, районът около вулкана е част от големия 1223 квадратни метра национален парк Фуджи Хаконе Идзу. Понякога имаме чувството, че не вървим в правилната посока и колкото и да се опитваме, все губим пътя. Единственият начин, по който може да се справим с това, е като променим ежедневието и навиците си. Вселената винаги отговаря на вътрешните молби на всеки човек, като праща в живота му необходимите послания и нужните хора, способни да му помогнат. Това е универсален закон. Основното е личната готовност за промяна у всеки човек. Всъщност, живота е цялостен и хармоничен и правило номер едно е умението да бъдеш истински щастлив. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин с включване от Кайро, когато ще ви срещнем с рок-музиканта Ники Качаров. Онова момче, влюбено в музиката, което дори далеч от родината продължава да твори. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.